И здравейте хора, днес също така вершките ни за чанти, много са готини и ефтинки, тази подвалива, защото се изхъбих всичките ето такива наниста, само да ви казвам, защото няма и купчета, абсолютно нищо нямам. Имах и няколко, които ще ви ги покажа в друг видео. Стигне времето за това. Първото, което ви работих е това, супер сладко. Бъде с такова точно, което няма нищо. Висока, моля ви. Висока. И то на петличко. Много яко. Не знам, аз бих искала такава, затова че ще купя още такива маниста, за да направя. Те са най-търсените и няма да ги получите. Получите от мен и дам. Продължаваме. Това е към 90 стотинки, мини, като за моята, с прасковка и жабки и такива розови вълнички. Надявам се да ви харесват. Следващата е ето тази, която е над 60 стотинки. Можете да направите и гривна и просто да си искате. Така. Това не сме свършили. И ето тази. Къде с твърде много маниста. Това ми е спрашното и викам. Абе, какво го правя? Решил иска бързо тук. И сега ще покажа какво имам, нали, от манистата и висулки. Имам това, трябва да закупа още такива са много, ама много хубави. И да, те са най-използваните. Едно бомбонче, розово, още едно бомбонче, което му забравих името, една чехличка, едно цветница, едно топченце на манисто, една оранжева жабка, една плоска синя светлоста, плоска манисто, едно ето такова и знак на безкрайност. Значи, някак се купи да не се заблуждава, че тук има две дупки и тук има две дупки. От тук се мушка, от тук се скарва и от тук се мушка и тук се скарва и прави такова си искате. Има няколко ластички. И да, ще излезем асно навънка, за да погнаваме. Следващото видео ще вкарам да си подредам нещата, защото вижте какво става. Става.